Толкова е трудно да си напрягаш мозъка, да четеш, да мислиш, да разговаряш. Отдавна няма нужда да вършиш всичко това сам. Телевизор мисли и говори вместо теб. Името на пълната свобода е телевизор. Избирай между стотици телевизионни канали. От изобретяването на тази магическа кутия светът не е същият. Докато си висиш в хола, можеш да го обиколиш. Повярвай ми, приятел, не искаш телевизора за враг. Готови сме на всичко заради него. По-добър е от секс. Почувствай магията на телевизора. Телевизор за голям задник и целулит. Купи телевизор за твоите деца. Сложи един в детската стая и можеш да забравиш за тях. Когато кажеш телевизор, казваш всичко. Телевизор. Светът в кутия.